Готово. Аз се казвам Йорданка. Шести клас съм. Любими предмети са ми музика и физическо и математика. Баскетбол и футбол. Обичам да пея. Това е. А като любим стил музика? Хип-хоп и народно. Хип-хоп и народното. Да. Гачета, намират ли се? Да. Май са се наредили на опашка, ми се струва. Добре, айде. Ще замълчиме по въпроса. Роза, ти? Поуспокои ли се вече или още ти е притеснено малко? Не много. Абе, казваш ти. Добре. Аз се казвам Роза. 8 клас съм. И обичам хип-хоп музика. Любими предмети в училище са ми български и литература. Тренирам тайкондо. И... Относно бойните изкуства, твърдо към таеквондото ли си се ориентирал или си разглеждал и другите стилове? Много други. Но най-вече тайкондо. Гледал ли си клипчетата за капоера? Не. Не. Потърси ги в YouTube, има доста. Предполагам, че ще ти хареса. Добре. Добре. Нещо друго сещате ли се? Да разкажете за себе си. Каквото и да е.